Благодатният огън слезе над Божи гроб в Йерусалим като чудо и благословие на цвета. Частица от него вече пристигна и у нас. Православният свят в трепетно очакване на Христовото възкресение. Започва. В деня на труда изпълнителното бюро на БСП реши, че ще върне мандата за съставяне на правителство от президента Радев на 5 май. За решението им и процедурата след малко на живо. Начало на туристическия сезон във Варна. Колко са отворените хотели за Великден? Колко са желаещите да почиват в морските ни курорти? Напрежение около традиционната историческа възстановка в Клисура, където днес беше кулминацията на честванията по повод 145 години от избухване на Априлското въстание. Какво се случи? Открехваме порталът. Най-новият сериал на БНТ започва утре вечер. Какво са подготвили режисьорът Илиан Джевелеков и известният актьорски сценарен екип? Велика събота е, това е централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. БСП няма да предложи кабинет. Социалистите решиха, че ще върнат мандата за съставяне на правителство още на 5 май, веднага след като президентът им го връчи. След извънредното заседание на Националния си съвет днес от БСП заявиха, че е време за следващи избори и е ред на служебно правителство. Тихомир Игнатов проследи заседанието. Здравей. Добър вечер. Картите вече са поставени на масата. От БСП обявиха своето решение след близо 4 часа дебати на Националния съвет на партията. Политическата интрига около третия мандат вече приключи. Това беше последното завъртане на политическата рулетка в опит да бъде съставено правителство. Пред медиите Корнелия Нинова заяви, че няколко пъти са подавали ръка към новите партии, но тя е била отхвърлена. Според нея, новите формации са показали политическа незрялост и силно его и именно за това промяна е невъзможна. По време на Националния съвет са били обсъдени 4 варианта, сред тях чисто партийно правителство, експертно надпартийно правителство и печелене на време чрез консултации. Защо от БСП ще върнат мандата? Вижте още в изказването на Корнелия Нинова. Вземането на мандат и губенето на време в опити да се състави едно невъзможно правителство постига само една цел. Продължава управлението на правителството на Бойко Борисов. Другата възможност, която Националният съвет избра с голямо мнозинство, 108 гласа на 5 въздържали се, беше веднага да върнем мандата. Това означава шанс за президента Радев да поеме управлението на страната. Това беше и окончателното решение на Националния съвет. На 5-ти получаваме мандата и го връщаме. Отиваме на предсрочни избори, за което смятаме, че отговорността трябва да бъде понесена от така наречените нови политически субекти. Решението на Националния съвет съвпадна с честването на Деня на труда. Празненства днес имаше на различни места в страната. Благодаря ти много, Тихомир Игнатов, за решението на БСП, което разбрахте означава нови избори. Край на процедурата. Президентът Румен Радев обясни светкавичното публикуване в Държавен вестник на новите изборни правила днес с извънреден брой в почивния 1 май. Именно с необходимостта институциите да имат време да се подготвят, ако ходовете на партиите се изчерпат и се наложат нови избори. Както разбрахме, това вече се случи. Държавният глава посети 1 май за празника на града днес. Организация вместо бавене и хаос. Този избор е бил водещ за президента при обнародването на новия изборен кодекс. Доживяхме ГЕРБ да призовава президента Радев да наложи вето. Нечувано, невиждано. Взех това решение, защото честните избори са приоритет.
Защото правителството на Борисов твърде дълго бавеше машинното гласуване. Твърде дълго пречеше на българите в чужбина да гласуват. Твърде дълго бяхме европейски рекордьор по недействителни бюлетини. Румен Радев благодари на всички отговорни народни представители и на екипа си за, цитирам, експедитивната работа. При положение, че отидем към служебно правителство, няма да мислим едва тогава какво да правим. Като спекулация Радев определи твърденията, че той ще назначава новия състав на Централната избирателна комисия. И преди, и сега. Президентът не избира, а назначава с указ членовете на Централната избирателна комисия, посочени от Народното събрание. Разликата е в обществените консултации. По новия закон те сега ще се провеждат не в Народното събрание, а в президентската институция. Държавният глава бе официален гост на 1 май днес. Той откри майските празници там, а кметът символично му връчи ключа на града. Президентът отправи поздрав към нацията за Деня на труда и подчерта, че у нас в много региони и много професии трудът е недооценен. Преди минути във Фейсбук премиерът в оставка Бойко Борисов написа, цитирам: не е трудно да си юда за 30 сребърника с целувка да предадеш хората си и да не поемаш отговорност нито за действията си, нито за живота си. Борисов призовава да бъдем смирени на Велика събота. Продължаваме с нова информация по последния шпионски скандал между София и Москва. Изгоненият от България помощник на руския военен аташе е подполковник Александър Краси, научи по света и у нас. Той трябва да напусне страната ни най-късно на 5 май. Краси е назначен на дипломатическа служба в посолството на Руската федерация в София в края на миналата година и е пристигнал у нас в началото на тази година. През близо 4-месечния си престой той има едно публично събитие. От името на руския военен министър Сергей Шойгу връчи орден в памет на героите на отечеството на активиста на движение Русофили Георги Николов. Връщаме се към повода за днешния ден. Точно в 13 часа и 55 минути на Велика събота благодатният огън снисходи в църквата Възкресение Христово на Божи гроб в Йерусалим. За разлика от миналата година, когато храмът остана без поклонници заради антиковид мерките, днес чудото беше посрещнато с вълнение и благодарност от стотиците православни християни в храма. Вижте. 2500 богомолци бяха допуснати до самата церемония в Йерусалим заради противоепидемичните мерки. За сравнение, в други години множеството е стигало до 9000 души. Достъп до храма имаха само хора с паспорт за вакцинация или отрицателен тест за коронавирус. Преди да измоли благодатния огън, Йерусалимският патриарх Теофил III извърши трикратна обиколка на Ковоклията или параклиса над гроба Господен. Числото се свързва с тридневния престой на Исус в гроба. След това висшият духовник влезе в светинята, след като свали патриаршеските одежди. Благодатният огън слезе в 13 часа и 55 минути. Патриархът изнесе два снопа бели запалени свещи, а миряните се поздравиха еуфорично. Първоначално огънят има свойството да не пари и да не изгаря. Освен по храмовете в светите земи, частици от благодатният огън бяха разнесени със самолети от летището в Тел-Авив в още 11 държави, сред тях България, Гърция, Русия, Грузия, Полша и Украина. И да, наша църковно-държавна делегация отпътува тази сутрин за Израел, за да получи и донесе частица от Божията искра с правителствен самолет, който кацна обратно преди малко на летище София. Сега огънят трябва да достигне до всяка българска епархия, оттам и до хиляди православни домове в страната. На летището е Иво Никодимов. Добър вечер, Иво. Добър вечер. Точно в 19 часа и 13 минути самолетът с благодатния огън кацна на летище София и с възглас Христос воскресе, врачанският епископ Григорий стъпи на българска земя с благодатния огън. Той беше ръководител на църковно-държавната делегация, която е изчакала благодатният огън да бъде донесен на летище Бен-Гурион от българския посланник в Тел-Авив, госпожа Румяна Бачварова. Именно заради мерките за сигурност,
само тя е била в църквата Възкресение Господне край Божи гроб за измолването на благодатният огън, а както и вие казахте, всички църковни делегации от православния свят са очаквали огъня на летището в Тел Авив. Тук огънят беше посрещнат от много свещенослужители от всички епархии в страната. Те го взеха от частица от огъня, за да го занесат до църквите, в които православните християни тази вечер ще посрещнат Възкресението Христово. В делегацията беше и финансовият министър в оставка, българският финансов министър в оставка. Митрополит Григорий пожела с настъпването на възкресенските празници да бъдем смирени, да си простим, да бъдем братя и да бъдем единни. Благодаря ти много, Иво. Иво Никодимов, за пристигането на благодатния огън у нас, който слиза, имаме тази благословия на земята, само знаете, на православния Великден. Тежък инцидент с ранени деца в свиленградското село Сладун на Велика събота. 18-годишно момиче без книжка помете с кола деца, седнали на пейка в центъра на селото. Преди да върхлети върху децата, колата се ударила в друг автомобил, дърво и в ограда. Две деца на 11 и на 14 години са в болница в тежко състояние. Местните хора твърдят, че колата е на англичанин от селото. Той разрешил на момичето да кара, за да се учи. Колко далече сме от времето, когато ще забравим за маските и дезинфектантите и ще заживеем както преди. Според здравния министър в оставка Костадин Ангелов, носенето на маски ще отпадне като мярка, когато вакцинираните българи достигнат 65% от населението. Това означава 3 милиона вакцинирани, до сега те са около 800 хиляди. Според министър Ангелов е възможно в края на август 65% от българите да са имунизирани. Само днес в цялата страна са се вакцинирали близо 10 000 души. От 10 май ще заработи отново и електронната система за записване, където всеки може да избере и вида на ваксината. В този пункт в Пловдив по време на зелените коридори до обяд бяха минали 170 души. Редът си чакаше студент по медицина, който е доброволец в COVID-отделение от началото на пандемията. Първата беше лекичка, третата беше страшна. Дано да няма четвърта. И дано да няма. Ако се вакцинираме всички, няма да. С Pfizer ще се вакцинираме. Нямам претенции. Абсолютно нормален отговор. Да. Каквото има. Най-добрата вакцина е наличната. Въпреки разхлабването на мерките, здравните власти не изключват четвърта вълна. Всичко е възможно да се случи, защото вирусът от самото начало до този момент опроверга всичките ни твърдения. В коментар за новия изборен кодекс Ангелов заяви, че въвеждането на изцяло машинно гласуване не само ограничава права, но и поставя въпроса как машините ще се използват в болниците и мобилните секции, например. Не ми се иска много да влизам в тая политическо говорене, защото все пак ще досам и премиера, който не ми позволява да говоря политически. От чисто здравна тематика това крие много рискове и много опасности, тъй като тук проблема и с дезинфекцията е много сериозен, с времето, което чакат хората. Ангелов коментира и решението на Здравната комисия за вноса на руската ваксина Спутник V и го определи като предизборен популизъм. Огромният интерес към зелените коридори се запазва. Въпреки че опашките не бяха толкова големи като вчера, хиляди пожелаха да се имунизират и днес. 163 пункта вакцинират в цялата страна. Вчера през тях са минали общо 12 000 души, а в София са поставени 3 000 дози. 7:20 сутринта. Военно-медицинска академия. Природата спи, но опашката вече е направила завой. А най-отпред е този човек. Застанала пред заключената врата в 6:25. Пунктът отваря в 9. И как рано? Вие какво имате предвид под рано? Какво значи рано? Пирогов, 8:15. Почти от 2 часа Георги е на опашката. По негови сметки му остават още 15 минути до ваксината. И ще е първи. Това е положението. Половин час по-късно. Още сте тук. Не сте влезли. 9 часа започват. Проблеми имали с интернет. И затова не започвали. Цветанка е трета поред на опашката. И тя си пази реда от 6:30, защото вчера е дошла тук чак в 9. Като дойдох, опашката беше до тръвайната линия. И затова реших днеска да дойда рано. Същата мисъл хрумва и на останалите от опашката.
О, дойдохме сутринта рано, застраховахме се. Дори с такси дойдох, но вече имаше хора доста. Не успяхте да сте първа? Не успях, да. Чакате след госпожа. Само няколко дни делят Мара Тричкова от 89-та й годишнина. Успява да издържи 2 часа на опашката в Александровска болница и вече е получила своята доза. Аз си носех столче да си седнем на столчето. А столче ще потрябва и на този човек, който се нарежда на опашка чак в 9:30. Хрониките на Майя. Майя Димитрова. Много добра. От днес започва летния туристически сезон. Традиционно първите гости в хотелите по Българското Черноморие са румънци и българи, които идват за великденските празници. Тази година обаче те са в пъти по-малко от миналата година, когато също обстановката беше пандемична и трудна за туризма. Защо? Сега от Петър Дойкински. Здравей! Добър вечер. Според туристическия бранш по Черноморието, новите правила за влизане в България са закъснели. Това е накарало повече от половината румънски туристи да отменят почивката си у нас за великденските празници. Заповедта на здравния министър в оставка професор Костадин Ангелов беше издадена на 29 април, но влиза в сила от днес. Според нея всички, които пристигат в България, могат да го направят по три начина. Първият чрез отрицателен PCR или антигенен тест. Вторият чрез сертификат за поставена на ваксина срещу COVID-19 и третият чрез документ за преболедуване на коронавируса. Въпреки всички тези усложнения, летният туристически сезон започна. Колко хотела по Черноморието отвориха за Великден, вижте в репортажа, който подготвихме с Нивелина Няголова и Давид Сокнаров. И по Северното, и по Южното Черноморие за началото на сезона отвориха не повече от 10% от хотелите. Според бранша, управляващите са закъснели с конкретните мерки, при които туристите ще могат да влизат у нас. И реално на нас ни коства спад повече от 70% от записванията за великденските празници от страна на румънските гости. Закъсняла е имунизацията на заетите в туризма. Наши хора от персонала успяхме да ги агитираме и да отидат до Сърбия да се вакцинират. До сега в Румъния са вакцинирани 5 милиона души, така че близо 90% от румънците, които идват на почивка в България, са вакцинирани. Нямам никакви притеснения, защото и аз, и цялото ми семейство сме вакцинирани, така че просто ще се наслаждаваме на почивката. Тук се спазват мерките, а и влязохме в България с отрицателен PCR тест. Това лято по Българското Черноморие ще се разчита най-вече на туристи от Източна Европа. Сезонът ще спасяват и българските летовници. Английски туроператори, немски туроператори, ясно и точно, отменят чартърните си програми за месец май и юни. България е една безопасна държава, но се нуждае от много адекватна и много целенасочена реклама към немски, към френски, към полски пазар. Повечето от пристигащите днес у нас влязоха в България с отрицателен PCR тест. Доволни са, че има нови правила, защото ще могат да направят своя избор как да пътуват. Първа доза само имам, да. По-добре е да се направя втората ваксина вместо PCR теста. Неприятен е като усещане. В случай, че пристигащите в България не предоставят документ за вакцинация, преболедуване или отрицателен PCR или антигенен тест, подлежат на 10-дневна карантина. И още на тема туризъм, но в съседните ни държави. Важни неща, които трябва да знаете. Гръцките власти обявиха удължаване на всички действащи ограничения за влизане в страната до 14 май. От пътуващите ще продължи да се изисква QR код с негативен PCR тест, направен не по-рано от 72 часа от влизането в страната. Изискването, забележете, важи и за деца над 5 годишна възраст. Вариант е да се представи сертификат за вакцинация, направена най-малко 14 дни по-рано. Румъния също удължава срока на строгите мерки. Маските са задължителни там, дори в хотелите. Има и вечерен час, 22 часа. Даниела Димитрова ще ни разходи с Букурещ, за да знаем за какво да внимаваме и какво да разгледаме, ако сме избрали страната като великденска дестинация, например. Макар и само на 60 км от границата, пътуването до Букурещ може да отнеме и 4 часа. Заради ремонта на Дунав мост, опашките са километрични. Нужни са доза търпение и 20 лева за такса мост и винетка. А трафикът в най-гъсто населения град в Европейския съюз ще ви отнеме повече от час, за да стигнете до центъра. Гледката си заслужава, защото пред погледа се извисява 12-етажният дворец на парламента, който е втората по големина административна сграда в света
след Пентагона. Освен в лукс и разточителство, той е обвит и в мистерия. С много подземни помещения, с бункери. Чаушеско се е погрижил един от бункерите да издържи дори и на ядрен взрив. От тези бункери има тунели и изходни точки към почти всички краища на Букурещ. Близо до парламента е втората задължителна спирка за всеки турист – Стария град. Кълдарамените улички ще ви отведат до безброй кокетни ресторанти и кафенета. Преди пандемията на седмица в тях са отсядали над 10 000 клиенти, казва Богдан Петре, който е собственик на едно от кафенетата. Заради вечерния час нощният живот замрял, затова се е ориентирал към нов бизнес. Идват след работа младежи, поръчват наргиле, коктейли. Туристи почти няма. Не разчитам много на този бизнес. Затова направих спортен сайт, за да печеля и не се оплаквам. Единственият турист, който срещаме в Стария град, е Артур от Истанбул, който учи във Виена. Избрах Букурещ, защото мерките са строги и има контрол, което е важно за моята безопасност. Освен невероятната архитектура, най-много ме впечатлява гостоприемството на румънците, усмивките им, макар че са скрити зад маските. Глобата за неносене на маска в Букурещ е 500 евро, в по-малките градове е 100 евро. Ние живеем на страх, с закон на гърба. Економия падна, паднала. Заради пандемията в Румъния още са затворени концертните и изложбените зали. Дори сламените къщи, колибите и дървената църква, които пресъздават духа на румънското село през вековете до езерото Херестрау, са заключени и не могат да се разгледат отвътре. Наблизо обаче е триумфалната арка. Тя е построена в памет на загиналите румънски войници в Първата световна война. Висока е 27 метра и ще бъде реновирана с 7 милиона евро. Туристите, избрали Букурещ за Великден, трябва да знаят и че в петък, събота и неделя магазините затварят в 18 часа. А у нас в Клисура днес е кулминацията на честванията по повод 145 годините избухване на Априлското въстание. Традиционната историческа възстановка обаче този път предизвика напрежение. Участниците бяха върнати, защото пушките им нямат нужните документи по новия закон за оръжията и реквизитите. Някои си тръгнаха обидени. И тази година в Клисура гръмна черешовото топче. До последно обаче не беше ясно, ще има ли възстановка, защото използването на оръжията за тях беше ограничено след промени в закона за оръжията. Няма единен критерий, по който да се работи и да се каже. Така ще бъде. Косаджиите в Трявна по един начин работят. В първо районно София по друг. Карлово по трети. Копия на предно пълнещо оръжие, копия на патронни оръжия, но копия значи, че е направено нещо съвременно. Във възстановката трябваше да участват над 120 души. След като не получиха разрешение, много от тях си тръгнаха обидени. Разочаровани доста колеги, поне едно 4-5 клуба се заминаха. В двора на църквата Свети Никола бе осветено ново знаме, реплика от 1926, с което клисурци са участвали в боевете. Беше направено с доста труд и усилия от наша страна да издирим документи, за да разберем как е изглеждало. Знамето е ушито от една клисурска учителка Гана Найденова, която има нелека следба след въстанието. Историческата възстановка се проведе след преработен сценарий и в намален състав. До трудното решение организаторите стигнаха след призива на директора на Историческия музей в града, макар и за последно да бъде отдадена почет към предците ни и че е получил разрешение за оръжията от местната служба КОЗ в Карлово. Да, проблеми с реквизита. Така е. А сега тръгваме към още едно пътуване във времето, където също реквизитът е ключов, но вече събира комплименти, защото е изряден. Утре вечер Българската национална телевизия ще представи на зрителите си новия сериал «Порталът». В него няколко поколения ярки актьори и звезден сценарен екип ще изграждат героите си напред и назад във времето. Режисьор е Илиан Джевелеков. Назад към бъдещето или напред към миналото, всеки ще има възможност да се ориентира. Манифестация, задължителна, с знаменца, усмивка по поръчка и фалшив ентусиазъм. Изкуствене цветя с ревизорска ренце. За щастие, събития и нрави от близкото минало остават само на екрана. Един тайнствен портал ще пренася героите в миналото, а тези от 70-те ще дойдат при нас. Такъв телевизор във филма, знам как се оправя това. Идеята тръгва от поредица Сънища на Матей Константинов. Началото е в Софийския университет. Десетки години след това
как оттам имам таен проход, в който отивам библиотеката, в държавната библиотека и след това много нелепо наивно звучи всичко това. Си купувам билет, пререждам всички да си взема билет за Междузвездни войни. Ние сме подхождали от самото начало, все едно, че правим кинофилм и слава Богу, устискахме до края в това си намерение. Един по-различен сериал извън познатата телевизионна линия. Порталът веднага грабва актьорите. С историята, разбира се, с това предизвикателство да видим какво можем и как можем да свършим, някакси работейки с тая епоха 40 години назад, която аз помня бегло. Няколко поколения звезди се събират на екрана. Незабравимата Таня Лолова ще видим последната й роля. Цялата любов, с която направихме този сериал, всички до един, много се усещаш по време на снимките и съм сигурна, че ще се усети у зрителите. Любовта. Утре гледайте специалното студио с водещ Юрий Дачев, веднага след централната емисия по света и у нас. А порталът ще се отвори точно в 21. И днес времето беше типично лятно, прекрасно беше причината. Горещ африкански въздух, с който обаче идва и сахарски прах. Подробности от Христина Балинска в прогнозата. Следва предаването Европейци. Тази вечер то ще ви пренесе в светата обител на Кремиковския манастир. Така се разделяме. Светло посрещане на Възкресение Христово. Светло посрещане.